Здравейте хора, съм Лайан, тук сме на Индер. Този клип го снимаме за трети път вече и... Четвърти. Четвърти вече? Да. Да, вече не... Да. Абонирайте се. И това е Blaze фермата, която беше по поръчка. Това е цялото голямото нещо. Няма да обясня как се прави, защото Blaze ферма прави за първи път. И има едни проблеми с патърнс на F3. Вижте под Z, там пише координатите, има едно F. И трябва да се наглася, нали, там вижда как сменя. Но преди някой да се е отчаял или нещо такова, ще оставим линк към профила на един пич, или по-точно към клипа на един пич, който показва точно и ясно как се прави това. Но не показва как се прави това тук, което е за смачкането на близовете, така да се каже. И сега ще обясня как е направено това. И ще го направя. И то тук може да се крие, нали? Не се вижда глупост. Така, когато натисна бутона, нали, той е ресурс захранва блока, който захранва този репитър, който захранва пистана, който, нали, се избутва разко нагоре. И този репитър предава сигнал супер бързо към този пистан, който измества блока тук. Обаче блока остава тук. Сигнал, нали, от този репитър протича през всички тези 23 репитъра, които последните 3 са... Чакай. Да, първите, всъщност тук са първите, но може последните. Първите 3 са на минимум, на 0 тика, а тук са всички са на 3. След като, нали, дойде сигнала, той идва насам и какво прави? Изключва, всъщност наново рестартира системата, пистън се прибира блока и, нали, това тук спира да подава сигнал, защото няма как да подаде сигнал. Нали, останалата част от сигнала минава тук и да към пистените, които смачкат това. Те пистени тук са... Бъгнати. Не, те са за врата, която се затваря горе, обаче не мисля, че е нужна. Така. По ваше желание, кой искате да я Аз ще направя, когато качем мапа, защото ще има и линк и към мапа. Да. За да няма неразбрали хора как се прави фермата. Така че ще има два линка. Така, и когато спала на 4 блейза, надявам, че няма да филма. Наистина, ето виждате как този блок става тук. Сигнала протича през всичките репитъри. Идва насам. Ето рестартира системата. Ето блоковете почват да, нали, тук продължава да се захранва, продължава да бие, да протича и бие блейзовете. И после като стигна назад. Така, вуаля. Тема гард. Чай тук ще не. Така, и... Сега ще направя с тази система. За да... Нали. Който още не разправи. Макар че ще имаме мапа, все пак ще се направя. А за това горе, нали, казах. Едва ли ще се прави. Вече 3 пъти снимахме клипа. Той е четвъртия и на тези 3 пъти филмах. Просто за първи път правя фермата и това ми е единствената ферма, която съм правил за блейзове. И харесайте непременно. Реклама! Сега, кой искаш? Знам, точно на този клип може и да имаме някой хейт, че сме направили така глупост. Както е. Да. Как ми Все пак не съм, нали... Какво? Не съм бог на арестована. Клипа гледах ми... Само как 15. Репитър. Дай и рестон толч. Пистън. И... кварц. Така. Те всъщност са... Тези трите може да ги няма. Може да се замина с... С рестона, но... Слагайте ги... така, без да са пипани. Да. Така, и сега... тук е, нали, бутона. Всъщност...
кабелтон. И бутона, тук слагате на редстоун. Тук сте блок. Да. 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 Тук слагате два репитера, нали, отстрани на блока. След това пред репитера слагате пистън върху пистъна блок. Все пак репитър, Ти. пак пистън. И блок. Блок. И така репитърчета. Репитър захранен с нещо, нали, може да е ръчка, нали, блок, редстоун, каквото и да е. Ти. Сега така само репитър. Три, които са не захранени. Такива не кликнати. И останалите ги слагате на 3 клика, значи трябва са общо 23 репитъра. 1, 2, 3, 6. Ни първиш ли те са от началото деца? 10, всъщност да. И аз ще бъда с него. 11, Сега, 15, чек. 12, 13, че... Обърх се аз. Значи, Мале, фил. чек, знам го. Значи до там е 11 и после татка вече на само става. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пак го обърх. Уоу, лагна. И как ладно? Макар че съм го спомнал на такова, на още 2 рам. Еми, давам процесорите са. И ся! Обяснения. Цък, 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 Да, цък, малко цък. е нервещо, ама. Да. Какъв рич ти имаше... То... Когато се направи... Мали... Много лошо беше. Чакай, what the fuck, бе. Какво е? Две. Колко са? Ето, всъщност не от тук. 22 са в момента. Ще направя така с 23. Така. Или всъщност. Да, склонях идеята, 23, нали. Като първите 3 са на 0 дилей. Едно. Там както се води. След това изваждате редстоун сигнал страни. Би да се отдопира до разни работи от тука. И се свързва с ей това тук. И сте готови? Май. Някъде. Да. След това, нали, сигнала си го качете едно нагоре. Ето тук. И се там вече се свързва знаете. към пистаните. Всъщност. Да, ти. Така е бе, човек. Да ги направя. Как? Да викам да направя и пистаните. Чакай сега. Не е смисъл някой да не да... Таре обаче... Да, и те става. Ето така. И сте готови. И нали, до друга страна правите абсолютно също като това. И свързвате ето така. Нали, тука. Абе сванах... човек. Аз да го направя. Все пак. Те да не са тъпи. Може някой, ама... Май звали. Щом са абонирали за Редстоун България. Чай сега, тук 3 букви са. 4 са откъти. Така. Сега да, доста. Всъщност да, тук ще запълня. Също тук обаче ще трябва да сложите един репитър, което значи ще на тези пистани. Репитърите ги слагате на един клик. И предава повече така, нали, сигнал. И сега ще го направя в фейл. Тук, що той ви направи най-яката част, т.е. Не, не е важно там. Без това голямото нещо. Всъщност да, може, Той е такова че. може и без него, но малко по-трудно.
И специалното слънче там. Просто. Тук, ето. Да. Ето я. И това би трябвало да е стената, ако нещо не съм объркал. Да, сега чакаме. И сега би трябвало тези пистени да се затворят тук. И затвори се. Да. Познахме. И когато свърши сигнала, Те се отварят. и ще се отворят и близо ги остават на един хит. Просто ги ударим. Това нещо да го оставам, няма го оставам, няма смисъл. Тук е същото. Да. Добре. И да, това е от туториала. Знам, че не беше много така полезен за някои хора, но нали, с линка там с другия клип, който ще гледате, би трябвало да е полезен. И да, хрести, дайте, т.е. точно да се абонирате за нас и чао! Чао!